Здравейте, приятели! Аз съм Ицо, а вие сте с черпаците. Днес ще направим една много традиционна рецепта. Кьопово. Да започваме. Днес малко подредвата ми куца, но при толкова седаци няма как да аранжирам масата по-хубаво. Да стартираме основната част на рецептата. Кьоповото ще ни е кълцано. Нарязваме си ситно патладжана. Следва да нарежем червената печена чушка. Също на ситно. Така, за толкова много рецепти не се научих да си стабилизирам добре масата, но това не е толкова важно. Както се казва, мъча с аз, важното е на вас да е лесно. Добавяме чушката към патладжана. За пореден път да кажа, прибутваме с тъпто на ножа. Време е да си добавим и ситно нарязаното доматче, което го изцедихме. Дойде ред и на овкусяването. Сол, оцет. Кьоповото изисква доста добро овкусяване, т.е. количество. Ще си нарежем и магданоз. Добавяме, ще оставим малко и за поръсване отгоре. Време е за най-хубавата част, презентацията. Сложихме си малко резанчета домат за контраст и окраса. 5 топки кьопово, магданоз поръсваме за свежест и сме готови.
За съжаление днес останах без кара, развали се и все пак ако рецептата ви е харесала, абонирайте се за канала, дайте един лайк и до нови срещи!